Здравейте, ние сме Twins Fishing, а това е нашето риболовно пътешествие с начална точка град Бургас и крайна такава река Огоста, град Монтана, за още една среща с великолепните риби на реката. През нашите пътувания ще спрем на две чудесни реки, на които се пробваме да хванем някой друг кефал, а за да разберете кои са те, останете с нас. Ако искате да ни подкрепите, абонирайте се за нашия канал, оставете ни един лайк, напишете по един позитивен коментар, за да знаем, че ви харесва това, което правим. Айде! Ето хора, седнали сме в момента на едно заведение в Велико Търново. Отсреща се вижда паметника Асеновци, отдолу е река Янтра, в която в момента не се вижда много добре. Но след малко ще опитаме рибките на нея дали са активни. Айде! Ето първата спирка е опозотворена. Ето че фана. Това е река Янтра, малко над Велико Търново. Спряхме да се разходим, нагазих, както пътувах, скочих във водата. Оп, откачи се. Бърз релиз. Айде ще се видим при следващата риба. Ето хора, пристигнахме на първата ни дестинация, а именно река Янтра, около Велико Търново. В момента се намираме до... как беше кулата? Кулата е на един турски владетел от 400 години, Шемшин. Реката по-нагоре е идеален за спинингов риболов. Може да се нагази с гащеризон. Максимум стига до корената водата, но тук, както виждате, е малко по-дълбоко, така че внимавайте, ако идвате по-насам. Има доста кефалчета, там на дървото се вижда един корморан ги дебне. Да. Тръгваме да ви покажем и кулата. Вижте каква красива природа. Реката е издълбала много красива низина. А тук е имение на местен владетел, който го е поставил на тази скала преди 400 години, 1650 година. За годиници е огромно имение на 3 етажа, много красива сграда с каменен зид и дърво от 1650 година. Много приятно място, когато сте на път, да се отбиете, да помятате малко. Пак казваме, много е удобно, защото реката е плитка, отдолу е идеално гладка скала, като бетонирана. Не е място, където може да се затъне, може съвсем спокойно да се нагази под сенките, да метнете няколко пъти и да продължите пътя си. А това е и историческо място. Според източници е най-високата сграда за това време запазена в целия регион, може би в цяла България. Най-високата сграда запазена от 1650 година. Сега нека да продължаваме към втората ни дестинация, която ще видите по-късно в крипа. Да, тя е също едно историческо място под крепост. Да, само това ще кажем за сега. Следващото ще го видите след около няколко минутки, обаче на нас ще ни отнеме повече от час. Да, преди това снимахме крепостите на хълмовете Царевец и Трапезица, както и красивата река Янтра, която е издълбала много красиво ждрело и лакатуши между хълмовете. Айде, до скоро! Айде, чао! Ето хора, стигнахме втората ни спирка от нашето риболовно пътешествие, а това е река Осъм към Ловеч.
Ето тук сме си харесали едно място, ще нагази малко и ще пробваме рибите. Ето брат ми вече мята. Айде се видим при някоя рибка. На първата риба. На гръб спинър, ето го, първото кефалче е вала. Ай, сега отиваме при него да ги убием направо. Защото сега мятаме от 15 минути, даже половин час, нищо не сме фанали. Ето хора, малка кефа риба. Дай да го покана към. На златист гръб спинър. И пастърви кефари много обичат гръб спинъра, обаче се откачи. Здравейте, точно с река 8 приключва нашето риболовно пътешествие ден 1. И тук, както на Янтра, фанахме само една рибка, но пак ни достави огромно удоволствие. Реката е много красива. И освен кефал се виждаха много мренки, много скобари, моронажи. И реката направо ври от живот. Нашия братовчет също успя да реализира едно кълване, но не можа да го фане и да го засече. Хареса ли ти риболов? Да, бих пробвал пак. Радваме се, че му е харесал и със сигурност ще има още някое крипче с него. Айде, чао и изчакайте и изгледайте крипчето до края, за да видите и ден втори, в който най-накрая ще стигнем до нашата цел. Айде! Ето, че вече е ден втори от нашето риболовно пътешествие и вече тръгнахме от Ловеч. В момента минаваме някъде през Плевен и се запътваме към крайната ни дестинация, а именно Монтана. Ще има крипче и оттам, когато пристигнем, така че останете, крипчето все още не е към края си. Айде! Не знам доколко добре се видя реката, но ето, че стигнахме нашата крайна точка. Благодаря ви, че изгледахте крипчето и също така следете канала, защото ще има още много нови крипчета. Особено от реката ще има поне около 10 на крипчета, защото мислим да седим тук около 2 седмици. Айде, чао хора и не забравяйте да следите канала.